Пако, какво прави с кабина това, Руто? А? Ай, къде е тази песен, къде викаш, че ще лъда такова? Я пусни я да отпак ченгетата. Обаче, само ти мога да разбереш тази песен. Само да е оя педера, що ще убие това пъде. Слушай, сте, кой е песента? Не, бе, пичува веха ченгетата, ме ми скифи. А ти разбраха за кой става въпроса. Ще му дам парен, то сплющавани го. А, вади виното пак. Слушай! Шо! Фепесар! Хвана! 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 Хвана